Трудно ли е да вярваш на кауза с истинска цел? По улицата минаваш, приза малко и виж един буклук се подава, вдигни го без да мислиш. Знаеш от теб, че зависи светът ни да бъде красив, цветен и пъстър, месив. Нека се вземе в ръце, да я пазим, природата си има сърце. Ходи си в планината, радваш се на море, не забравяй обаче, че даром нищо не е. Каквото виждаш красиво, такова го запази. След тебе някой ще иска и